Здравейте, аз съм Мити. Днешната ни тема е футбол. Днеска бяхте ли пис? Жили поводи. Добре, днеска гледахме с баща ми. Беше много яко. Поне, че това е един от Бразилия. Аз бях за други обвързвам, че е бразилски. И сега ще покажа своя баща. Тате! Български правителства, на няколко български парламента и на цяло едно поколение. Няма ли да кажеш нещо? От БНБ е Здравей, Млади, как си? Не виждаш ли камерата? от финансовата и Камерата ми снима ли? Да! Здравей, за гарантиране на стабилността на банковата и уточнява, че спокойно... Добре, баща ми, не знам какво, Ти сега, що вие фенiste на футбола? Да! Як ми е волейбола? Тук! За така ще се играе Да, защото вие може да играете. Аз съм помогнал в футбола. И на съзидателна посока. Извинете, гледате ли фифата? И ще го постигне за студиото на Панорама от финансовият министър Петър Стоданов. От думите му, вложителите, които решат да пренесат парите си в една друга банка, ще изгубят доходност и не трябва да се. Добре, ти продължи с филмите. Не, това е важно малкото видео. Органи да направят разпореждания, който с клубове за нестабилност на банки. Ще кажеш ли нещо за филмовете? Ще кажа да се спокойни в тази ситуация. Те се подават на паника. Добре, да знаете, наистина, утрешната ни... Утре ще я видят. Добре, гледайте.